Следващите кадри са направени специално за Цеко. Мушичките. Ако питаш мен, не знам, чакай, че си. My God. Аре. Let's go, man. Let's go. Не виждам, брат, с всичко ми е в сълзи. Очимата му ха. Това е? Ей, това е. Марто се влече. Марто се е ядоса, манко. Сега ще видим дали стане изобщо един. Надъх се. Let's go. Марто, само да не изтинеш, брат. Вероятно. Let's go. Уууу! Дай! Трябваш ти да го снимаш. Ти трябваш да го снимаш, не аз. Марто е пълен... Марто. С нова изява. Марто срещу мушичките. Let's go. Трудно е, нали? Ужасно. Let's go. Уууу! Момчето е готово. Let's go. Мислиш нещо да казваш преди скок. Абонирайте се и харесате видео. Ей това е. Ей това е. Let's go, dude. Красавчик. Пора. Лайк бутона и камбанката, задължително. И то така, хора, днес е просто прекрасен ден, който реших, че ще излеземе с Марто и ще поскачаме заедно. Пеен път бях сам, но сега имам приятели, с които да тренирам. Така че се насладете на нашото видео. Марто, понеже точно този момент може да спеш само. Ще ме копирайтнат, ще ме копи страйкнат клипчето. Извинявам се. Точно сега Точно сега в този момент, когато спрям музиката, нещо да кажеш много набързо, каквото и да е, нещо запълващо. Не яща сол. Това е, просто лавандула. Това е, не знам. Марти Флипс, Иван Великов ви изпрати... Не ми чети съобщенията, бе! Аз ти кажа, че си извади главата. Още мърдаш, кой наречи? Хора, това беше отвратителен опит. Набих си петата страшно много. Не знам колко му виждате от това слънце. Малка му. Това е по-кофти, отколкото си мислих. Просто поради факта, че съм го пробвал от по-високо преди. А сега го пробвам от сравнително ниско и е доста кофти. Но това не пречи да опитаме пак. Тъкмо слънцето изчезна, така че стискайте палци на краката, на ръцете. Насякъде. Надъхал се. Ей, ще гледам какво става, човек. Let's go. Избуши ги.
Пратане ще ме? Пак. Как заплашим? Какво заплашим? Ще те... Казва ми, че ако направя добри кадри, ще ме из... Следващите кадри ще направим специално за цеко. Запад такова. Марто се притеснява. Марто се притеснява. Не си показва. Тук има не, супер много. Те мушички 100% се виждат на кадъра. Това ще хапат, брат, разбираш? Това определено ще е тъмнело. Я кажи, искам да кажеш нещо за мушичките. Харесваш ли? Брат, това са около... половин грам протеин. Гавен със, аз съм изял сигурно половин килограм протеин тук. Давай, ти си, че нещо го усещам, че ти пречи нещо да пробваш. Найс. Останах, кълбинт. Давай, let's go.